Ей, аре, пусни. Дай. Не, пусни, Локи. Пусни. Не, пусни. Да хвърли му се отгоре. Така. Я само я остави се едно и я завладял плячката. Ама чакай. Не е така, бе, човек, се едно той си я е завоюва. Айде, нека да умре вече, да е. Много е лош. Дай ми тази играчка. Ох, искам да видиш как и се нахвърля, не може да върви с нея. Супер голяма е. Гледай, стой малко са. Спали ги дрехите, съвлече играчката с тъпче. Ох, горемчето ми. И остави я така. Стой сега да си я завоюва. Това е смотан. Крезаки. Ау, не ги ящия, Луки. Ти прекаляваш сега, чакай. Чудовище! Нека легне върху него. Не бе, това да легне върху Локи. Това ли? Да му скачи на гърба. Хубаво ли е да клецаш другите, а? А на тебе добре ли ти? Та пак, стига е. Показвам доминантно с играчката. Още малък. Майко мила. Какво ядеш? Стой, Локи, ела тук. Нищо не яде. Не, нещо хапна. Я да видя. Отвари. Резултатът. Локи ще Се свикне си. влече. Човек, той иска още. Той се връща за отмъщение. Локи! Не. Умори се. Ще тая вече. Печели битката. Сега се изпика победоносно. Не само тук. Виж как не следи обаче. Ела, Локи. Не, Локи, отивай там. Не, Отивай ела. там. Отивай там. Стига, няма му казваш какво да прави. Ела. Абе, той иска да се напие водичка, престани. Гледай колко е жаден. Как ще пие водичка, като му казвам да дойде тук? Не Колко е жаден, цял ден не е пил водичка, няма кой да му сложи водичка. Като не е много да
Виски. Виж колко е жарен. Никой не съм виждал да Сигурно пие съм, че толкова 100 минути клип ще направи на това куче. Дай, след това не можеш да ми го изпратиш. малко. Ай малко да си хапне. Ей, това ли ще го снимаш? Как яде? Дай,